Не, ние не сме идеалисти, ние сме духовни хора, само че духовното е владеещо материята и физическата реалност. Нашето обращение винаги е към тия хора, които търсят алтернатива и търсят наистина дух и промяна, наистина национална доктрина и извеждане от това блато и връщане към заветите на предците, към ония обществен договор. То очевидно не гласуват хората, защото няма обществен договор. Ние сме имали обществен договор. Някой казва, това е само Русо. Демокрацията измисля това. Не е верно. Общественият договор е дори един народ, когато почита своя бог. Ние говорим за едно възвръщане към обществен договор, който не е нищо друго, освен заветни отношения между нашия народ и Бога, чрез представители наистина христократи. Защото не е въпрос за няколко години там да фанеш някакъв електорат и нещо да влезеш някъде. Това е стремежа да се хванат някакви християни. Това го правят и Възраждане и други. Да си положиш душата за вечността, това могат го правят само хора, които знаят за каква вечност става въпрос. Техният Господ Бог е възкръсналия. Богът на живота и възкресението. Само такива хора могат да бъдат истински христократи. Той няма си даде славата на разни пионки, идоли и имитатори. По това ние се отличаваме тотално и по това тия хора показват, че нямат нищо общо с Бога. Нито Канджалов, нито подполковника от НСО бивш, нито Евелин Михайлов. Те не го искат Христос да господарува. Нито консерватори, нито величие, нито никой от тия не искат. Христос нека си седи там на кръста. Те искат свобода за разбойника Варава, зилота, насилника в името на популизма им. Целта им е всъщност да достигнат 60%, които не гласуват. Те изхождат от позицията, че всъщност хората, които не гласуват, те са като тях русофилски настроени, проектчето, което да говори на техния език. Ветрилото са подобни на тях, различни обаче, но да хванат още лекторат. И всъщност пак да направят партократ. Това ако всъщност, не издава, че това са агентурни проекти, не знам. Да, така е. Аз ще кажа нещо друго. Фащат си и православни или разни други хора, които не само са просто русофили. Това е стремежа да се хванат някакви християни. Това го правят и Възраждане и други. Ще ги кажа така наречените зилоти. И зилотите по времето на Христос бяха ревнители ушким за вярата, обаче така извращаваха вярата, като разбиране чрез насилие да освободят от римска власт родината си. Зилотите са били страшно вредни от гледна точка на това, че те са причина за юдео-римските войни, които се завършват с погром, сриване още на Иерусалим, унищожаване на храма. Поне се барикадират в храма и изколват тамошните свещеници. Буквално кръвта на свещенството буквално се пролива вътре в храма. Това е описано от Йосиф Флавий, историка. Това е всъщност ревнителство, което е типично за путинизма. Говорят за насилие всъщност и ушким позитивисти, но чрез едни зли средства. Той е един позитивист, Евелин Михайлов, обаче си подготвя някаква армия. Той отрича това, обаче самия и полковник твърди, че обучава там колко? 1500 бойци. А пък Евелин Михайлов, че трябва да могат да се справят. Имало е там и тренировки в градски условия. Той допреди няколко месеца говореше как се отбранявал в исторически парк с автомати срещу някакви уж наркотрафиканти. Ето му сложили беше наркотици в складовете, без той да знае обаче. Значи ти неща, как ги забравят хората? Хората в какво вярват? Това е суетна вяра. Това е фалшификат. Ушким защитавайки Бога и вярата, видяхме за какво говорим. Абсолютни фалшификати и имитации. Ти можеш да говориш за еволюция, за насилие. Това е много различно. Примерно в христокрацията има един много важен принцип, особено когато говорим вътре за възстановяване на истинския божествен ред, който дори в държавата, в различните разпределения на властите, истинския законодател. Обратното на този модел на зилотите, както и Христос е рекал, не чрез сила, не чрез мощта, чрез божествения дух, чрез силата на Словото. Както христокрацията е променила тогавашния рабовладелски свят, съсипала е князе, нечестиви, променила изобщо облика, стандартите, схващанията, мирогледната система, ще кажа, духовния свят, невидимия свят, който управлява и който се проектира след това в видимите обществени взаимоотношения, чрез силата на Словото, меча на Словото, духовния оръжие. Идва време да разберат, че няма по-силно оръжие от Богът, който да е твоя крепост, твой меч, твой щит. И тук не става просто за заплаха. Ние говорим за духа, който след това всичко, което се случва, въплъщава, проявява в проявения свят и идва от него. Не, ние не сме идеалисти, ние сме духовни хора. Само че духовното е владеещо материята и физическата реалност. Това е най-великата сила. Просто до този момент не е имал някой, който да свидетелства, защото Бог
За да се прояви, трябва някой да свидетелства неговото явление. Той няма си даде славата на разни пионки, идоли и имитатори. За да може да се яви неговата намеса, трябва да има хора, които го явяват, които го свидетелстват. Бог винаги е търсил хора, които да го свидетелстват, защото тогава се задвижват процеси, които след това имат и политически, и социален феномен, проекции. По това ние се отличаваме тотално и по това тия хора показват, че нямат нищо общо с Бога. Нито Канджалов, нито подполковника от НСО бивш, нито Евелин Михайлов. Това са колективистични секти на човешки потенциал и така нататък, но нямат никакъв богословски истински дух божествено. Са всичките там сглобки да правят нью-ейджърски. Те от много години ги правят в най-различни проекти. Все хора, дето се крадат. Обичат много да крадат и извръщават. Виж какво, с тази прием на агентите умълщават на нещо, като му правят нефелно копие. Катър, който да няма раждане. Нали? Това е типично за тях. Между другото, нас парадоксално ушни ползват, обаче най-големи противници са ни тия, които имаме сякаш общ, няма да наречем електорат, но нашия призив е към хора, ти го спомена за истините, които те извещават тия нови проекти, защото нашето обещание винаги е към тия хора, които търсят алтернатива и търсят наистина дух и промяна, наистина национална доктрина и извеждане от това блато и връщане към заветите на предците, към ония обществен договор, за който обещахме, че споменеме, който всъщност завет. Ние сме имали обществен договор. Някой казва, това е само Русо. Демокрацията измисля това. Не е верно. Общественият договор е дори един народ, когато почита своя бог. Това е христокрацията, напротив, или светците, или предците ни. Ние имаме обществен договор, който е нарушен и е заместен, нефелен, какъвто е по комунистическо време, нали, с насила вкаране на, нали, там без референдум, отказ, включително от монархията и там, включително всичко и това, което в момента то очевидно не гласуват хората, защото няма обществен договор. Но ние говорим за едно възвръщане към обществен договор, който не е нищо друго, освен заветни отношения между нашия народ и Бога, чрез представители наистина христократи, които свидетелстват него и които са си положили душите. Защото не е въпрос за няколко години там да фанеш някакъв електорат и нещо да влезеш някъде, а си положиш душата за вечността. Това могат го правят само хора, които знаят за каква вечност става въпрос. Техният Господ Бог е възкръсналия. Богът на живота и възкресението. Това само такива хора могат да бъдат истински христократи. Да, това ни отличава и няма как да ни обичат. Затова обикновено подмолно ни се съпротивляват най-вече такива. Поне всичките говорят за подобно възвръщане на християнски ценности. Това е като зилотите, да си възвърнем, нали, Юдея от Рим. Не защото тук го заплашвам с Рим или нещо, покрай това, което виждаме гнилоча на Евровизия, доказа, че това не са отделни тенденции в Европа и света, това си е културна инвазия, която водачите в политиката, в културата, в развлекателната индустрия, звездите, буквално промотират тази идеология. Разпада на ценности, на система на взаимоотношения. Борбата с тази идеология не е дайте да излезем, защото споменават защо да няма референдум за излизане от НАТО, излизане от Европейски съюз. Къде ще отидем? Зилотите какво предлагат? Въобще Христос с зилотите ли е? Защото демоничното политиката в момента е тотално. Виждаме потъмняването. Миналия път говорихме на системата, но зилотите бяха насилници, бяха разбойници. Не бяха по-добри. Не бяха алтернатива, защото не бяха по-добри. Ако искаш да победиш едно голямо зло, трябва да бъдеш по-добър. Ако не си по-добър, няма за какво. Това е да казваш пусни ни Варава, разбойника, който беше точно зилот. Да. Варава, разбойника ни пусни, а Христос разпни. Те не го искат Христос да господува. Нито консерватори, нито величие, нито никой от тия не искат. Христос, нека си седи там на кръста. Те искат свобода за разбойника Варава. Те искат за зилота, за насилника в името на популизма им.